ранец ни посичал. В шепата на лявата ръка държал орехче едно момиче и с него то загинал така. Но то пробивал тревата скрито, изправил полека събълце. То бързал да стане просто орех и орехчета нови да дари. Бащите го нарекли с имената на своите убити синове. Вдовиците дочули под листата познати мъжки гласове. Сираците под коните му стари открили бащините ласки пак. Накрая заприличал на България, възкръснала от гроба на Батак.